И както ви обещах в миналия епизод, в този ще ви покажа как да си намерите най-добрата стръв за морски риболов от брега, за абсолютно всякакви видове риби. Първо, мястото, където се търсят тези черви, не ги знам просто на гръцки как се викат, аз го наричам просто местни черви, е морския бряг. Точно по края на прибоя. Морето трябва да е сравнително тихо, да няма много големи вълни, е препоръчително, защото ако са много големи вълни, те идват много, много близко към брега и просто червите не са там. Те са точно когато морето е тихо в самият край на прибоя. Другото много важно условие, за да ги намерите, че те се намират единствено в смесен пясък. Значи, когато има пясък и малко камъчета. Няма ги където има камъни само и където има пясък, морските черви ги няма. Трябва да има малки камъчета, както е тук на този плаж, и пясък. Задължително условие, за да намерите морските черви. Ако се опитва да ги търсите, където има само песъчен шлив, само в пясък или където е много каменисто, просто няма как да ги намерите. Ето къде се търсят морските черви, които са местни. В края на прибоя. Леко разкопавате точно там, където вълните бият края на брега. И почвате да си образувате една дупчица, в която морето рядко да залива. И по този начин и то ще ви помага да търсите самите черви. Оп, ето го единия. Да избяга. Опа. Ето го. Но задължително в края на прибоя. Морето трябва да е тихо. Съвсем леки вълни трябва да има. И така, докато си джапкате, си търсите най-добрата струва за... Оп, ето го. Ето го още един. Ето го къде. Ето го още един звяр. Ето тук още един видях. Просто не избяга. Ето го още един. Слагаме в кофата и продължаваме да търсим успоредно на брега. Вървим, правим си една траншейка и да се изборяваме много, е така с лови с крак, може с ръце. И търсиме черви. И водите, като дойде морето, просто ги отмива от пясъка и може да ги забележим къде се намират. Там, където намерите един, трябва да знаете, че ще има още много. Така че просто продължавате да търсите, защото те са опето го още други. Опето като опаля. Чекаме къде ти. Молето го отми. Къде отиде? Трябва внимателно се гледа. Тук някъде се скри. Ето го. Много, малко трудно се забелязват.
но като свикнете и знаете какво търсите, ще ви стане по-лесно. И така се правите на басейнче, което морето да го завихря, да го отмива, за да може по-лесно. Оп, ето, ето го тук в края, къде се намира. Ето къде се подава. Сега ще покажа точно. Точно ще покажа. Ще приближиме камерката. Ето. Ето го червия. Ето къде стои в пясъка. В края на пясъка. И... ето. Прекрасна стръв. Най-добрата стръв за риболов от брега. Ето тук в края на пясъка си. Просто е така отмиваме. Морето ни помага. И си събираме най-добрата стръв за риболов. Ето сега ще изсипаме улова. Слагат се в камъчета и в пясъкчерите, за да ви покажа какво представляват. Прекрасни дебели черви, които са отлични за морски рибов от риба. На тези черви кълве абсолютно всяка риба, която намерите, като се почне от ципура, мурмура, лавраци, заргани, абсолютно всичко кълве на тези черви. Де факто, това са червите, които рибите търсят, когато стане морето бурно и започне да дълбая пясък. По този начин той изважда тези черви и затова, когато е морето много бурно, просто рибите идват до самия бряг и там търсят храната си. Точно тези черви и малки мидички, нали, съответно други ракообразни, но основно те търсят тези черви и с тях се хранят. И затова, когато морето е бурно, самия риболов е в първите 3-4-5 метра и там, където е най-големия приткач на пясъчната ивица, защото водата, морето връща водата и там, там се държат самите риби. Така са наловили ципури и мурмури. И по-малките лаврачите се държат в същия участък, когато морето е бурно. Една от причините, които в бурно море кълве точно в прибоя.
какво си. Кокълче. Малко кокълче. Ето го. Малкото кокълче. Опа. Опа, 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 опа. Ето го пак. Уху. Е, добре се бори. Я да видим какво е. Я да видим какво е. Охо, я да видим какво е. Стървах. Здраво. Уху. Браво, Браво, бе. Я. Я да видим какво сте. Я да видим. Добре дърпа, добре. Добре дърпа. Охо, чипурка. Чипура. Ето я. Една хубава ципурка. Екстра ципурка. Баси какво хапа. Мали той как хапа бе. Бахте градината. Много твърди зъби бе. Звяр. Ето. Една много рядка риба. Като сеща и трябва по принцип да я връщате, защото е доста реко. Това е пъстра лаврак. Малко пъстро лаврач. Които са доста редки. Така че е хубаво. Той без това е малка, но да ги връщате задължително. Браво, браво, браво. Охо, и това е добро. Май ще джапа. Ще скъса. Чакай, какво става? Мале. Това е яко. Какво прави? Чакай да пуснем аванса. Чакай да пуснем аванса. Чакай да пуснем аванса. Опа. На аванс. Браво, какво си ти? Стига, бе. Давай. Опа. Айде, още една ципурка. Ох, каква добра ципура. Мале, каква хубава ципура. Страхотна ципура. Страхотна ципурка. Браво. Има ли някой палави? Какво си ти? Някво? Някво малко спари. Което ще бъде пуснато да си ходи. Го поредното кокълче.
Добре тегне, добре. Охо, добре. Добре, дърпай, да те видим. Ебе, о, кой това? А, стига, бе. Това е? Това е някакъв вид фагри. Добре. Някакво фагри стана. Оха. Отива. Да. Чувам фагри, не хабича. Отива. Това е нещо добро. Това е добро. Добре. Това е нещо добро. Какво си ти? Всеки път някой изминава. Охо. Добре, дърко. О, браво, я ли какво? Охо, дебел спай. Охо, я ли. Я гледай, какво дебел спай. О, я гледай, какво дебел спай. Гледай, какво дебел спай. Някакво спари. Оп. Стой.